Здравейте! Добре дошли в Delicious Vibes! Днес съм решила да направим заедно една много вкусна и лесна рецепта – шакшука. Това са яйца с доматен сос. Но тъй като сега е летния сезон, е грехота да не си приготвим тази толкова вкусна рецепта от арабския свят. Хайде да започваме! В тиган си загряваме мазнината. Към нея добавяме нарязаните предварително зеленчуци. Една глава лук, 2 скилитки чесън и 1-2 червени чушки, които оставяме да се позапържат. След няколко минутки захлупваме с капак, за да могат зеленчуците да се задушат и да поумекнат. В летния сезон е много лесно да приготвим тази рецепта, защото винаги в хладилника имаме пресни зеленчуци, които са много вкусни сега. И яденето става още по-вкусно и ароматно. Можем да го приготвим и с доматен сок, но аз ще използвам пресни настъргани домати, защото става много по-вкусно. Изобщо не мисля, че е необходимо да го коментираме. Когато вече са обмекнали зеленчуците, добавяме настърганите домати, разбъркваме и слагаме подправките. Аз ще сложа и малко захар, за да не е много кисело самото ядене. Слагам сол на вкус, черен пипер. Ето тук виждате колко захар ръсвам, колкото да убие киселинността от доматите. Оставяме да поврат доматките и след това овкусяваме с червен пипер, малко кимион, разбъркваме и захлупваме за няколко минутки още. През 1-2 минутки се разбърква, за да не залепне за тигана. Когато вече са се позгастили доматите, си чукваме яйчецата отгоре. Слагам 4 яйца. Слагам и капака отгоре, за да се задушат. Тук вече е въпрос на вкус, дали искате яйцата да бъдат по-рохки или по-твърди. Когато прецените, си добавяте сиренето. Аз използвам готич, но ако вие нямате, може да използвате и обикновено сирене. И с двата варианта е много вкусно. След около 5 минутки, когато вече яйцата са готови и нашата шакшука е готова. Наръсваме с магданоз, препичаме си една филийка черен хляб и просто е невероятно. От мен един съвет: хапвайте яденето директно от тигана. Несравнимо вкусно е. Приятен апетит от нас и не забравяйте да се абонирате за нашия канал Delicious Vibes за още толкова вкусни, невероятни и лесни рецепти.